Здравейте! Добър ден! Или може би трябваше да започнем чао! Или бонджорно! Така да сме малко. Да започнем, че това е последния ни епизод със съдействието на нашите партньори от Елит. Посветен епизод на Европейското поводо, което завърши с нощи. И този път, за добро или за лошо, ще може наистина 10 минути да си поговорим за европейското, да изтеглиме жреби. Направихме два живи лайв чата, в които темите не бяха така баш за европейското, но този път... Каквото понеже... ни питаха хората, това отговаря. Да, ние си говорим. Но сега, сега ще си говорим, защото наистина стана интересно. Има какво да говорим, според мен. Стана изключително интересно. Да. Едно от най-добрите европейски... Още повече след дългото чакане. Имаше емоции, двата полуфинала, финала с продължение, два от тези три матча с Дуспи. И добре, да, от финала сега се връщаме на полуфиналите. Наистина няма смисъл. Може да се почерпиш, ако пак се записваме, когато не си обядвал. Не съм обядвал, така че ще се възползвам ще след това. Ще вземе пакетчетата на Елит. Тук има орехчета, шамфастъчета и така. Шамфастъка миналия път беше много добър. Така, финала. Сега, мнозина изказаха мнението, че преди финала, наши колеги дори, че Англия, ако то път не стане, няма кога. Е, не стана. Еми, не стана. Както аз си написах във Facebook, моят статус явно в някой друг живот. Видях. Е писано. Така че... Видях. Започвам директно отзад напред. Да. То оттам, отзад, от Дуспите. Както се казва, цял живот гледам футбол. Както се... Обикновено лаф е, аз цял живот гледам футбол, от такова съдейство не бех виждал. Рязана на глава. Аз за първи път виждам треньор да е виновен за Дуспите. За всичко друго мога да видя. Че е сбъркал състава, че е сбъркал тактиката, че е играл с трима, а не с четирима в защита, че напред е пуснал това, не е они. Ама да обърка Дуспи треньор, не бях виждал. Иначе Гарет Саутгейт ми е много симпатичен и лично съм му съчувствал, когато изпуснал една Дуспа през 96-та. И когато ти тъжат толкова години, че си изпуснал Дуспа за Англия, ти като треньор пак да объркаш Дуспи е нещо несериозно. Ако трябва да разширим това, объркването на Дуспите все пак е следствие в някаква степен за мен за объркването на състава и на всичко това. Нали, мое мнение, може би и ти ще го споделиш, че вкараните в 119-та минута Рашфорд и Санчо, за мен трябваше да играят. Това са двете най-актуални, дори не и Хари Кейн. Хари Кейн не бих казал, че това му е най-силният сезон. По-скоро обратно. И така нататък. Още повече, че той имаше и някаква контузия. И Рашфорд имаше контузия. Предишната година беше, когато Тотнам стигна финал Шампионска лига и там той бе в блясъка си. Ами Рашфорд имаше един момент, в който носеше Юнайтед на рамене. Ако има някакво оправдание... Санчо е най-актуалното име тук, Дортмунд, къде ще отиде, това, онова. Той ги пуска накрая да бият Дуспите. Вадиш, нали аз не че съм пристрастен, вадиш Хендерсън, който бие Дуспите в Ливърпул и е може би най-опитният в целия отбор. Ти го вадиш, едно че за личността на Хендерсън е малко обидно да си го вкарал резерва и да го извадиш. Двойна смяна защо? Е обидна за всеки футболист. И накрая петата най-важна Дуспа ти я пишеш на някакво момче, кое аз се заканех, пак пропуснах да видя тоя в Арсенал колко матч има, за националния отбор не съм убеден колко има, наистина не съм убеден, той ще ти бие петата Дуспа. Ай бяха да бие поне Хари Кейн, той поне не пропуска. Аз през цялото време предполагах, че Рашфорд е контузин и това е една от причините да не играеш, защото макар че наистина той мина през контузин и не беше блестяща форма, завръщайки се още в финала за купата, да, която игра Юнайтед за Лига да Европа. Но е Рашфорд и да... Който и да е, да платини да е на времето, да го пуснеш в 120-та минута, той да не пипне топката и първия му допир с топката да е биене на Дуспа, за мен е абсолютен абсурд. Не за мен. Четах социални мрежи, явно и медиите го коментират. Това струми се някакъв тренерски бък. Според напрежението бъгна Гарет Саутгейт. Значи това момче Бакайо Сака има 9 мача в националния отбор. Еми, значи, това момче е на 17-18 значи, години. Да, дай, направо е 19. На 19, okay. ти го пускаш в най-смазващия момент от към напрежение. Значи, според мен, много и треньори, и медии, и фенове най-вече започнаха да забравят, че на терена все по-често виждаме деца. Много падна възрастовата граница в кръга на шегата футбол. Okay, ще стане като художествената гимнастика, където на 16 са жени. Да, ама те са деца, бе, хора.
ти на цялото това напрежение, принцове, дукеси, принцеси, кралици, и така на кралицата пише писмо, Борис Джонсън, всичко с наградата. Ден на другата, да, един обяви, един фен си беше сложил на голия задник факла отзад да му гори. Да, да, моля ти се. Висят по светофарите и на всичко това на Уембли пълно и ти пускаш това дете да бие до 100 дете. Стига, значи на тази възраст. Той никога не е бил толкова отговорна. Много родители все още никога се обажат да питат децата, ти тръгнали ли от училище, ти прибрали си вкъщи. Да, що се бавиш? И що се бавиш, какво стана? Ти го пускаш, ами дете е ся. Човешко е. Стига, влизаш от тъча, а ще биеш дуспа. Рашвор тебе, пусни го там 6-7, 10 минути да поиграме, да влезе в някаква комбинация. Факта, бе, той може ти да реши матч, бе, това Санчо играч, и Рашвор може да и двамата могат да решат матч. Не, помниш, Рашвор, как игра тук, когато ни биха англичаните нас на Васил Левски. И друго, което е вече, връщайки се към самия матч, окей, чудесно, открил си във втората минута. Ей до там. И до там. Ей, чак пак такова пакетиране до там в 10. Мите Италия от 10-та минута взеха матча и нон-стоп хокейно заграждане. Абсолютно. Хим, извинявама, смисъл. Еми, затова ще чакат още. И ще чакат дълго, макар че не се знае. Отбор им е добър и има световно до година. На другия полюс, италианците. Честито на всички, които подкрепят, обичат италианския национален отбор. България има страшно много фенове на италианския футбол. На същата дата аз бях колосален фен на онзи отбор, който през 82-та спечели на Паоло Роси отбора. На ученическа си чанта си бях написал имената на всичките, на всички 11 футболисти. И на същата дата Италия, тогава световен, сега би Германия на финала с 3-1, сега Има го и друг момент, неутралния фен по цял свят, айде в Европа, дори в България, неутралния фен, който не е така по-пристрастен, след полуфиналите, като че ли взе страната на Италия, защото продължават сега малко съмненията около онази победна дуспа. С пълно основание. Нали, малко така беше си изнасилена цялата. Айде на Уембли, карантина на датските фенове, на италианските фенове. Представи си, нали, сега малко щеше да шокираш тук Дания да е на финал, нали? Дания, Италия. И те не пускат, на италианците пуснаха 1000 души да дойдат от Италия, айде щеха да пусти 1000 датчани. И англичаните щеха да кажат, абе беге, мани готов финал и Уембли да е празен. Малко пак прозираха тук корпоративните интереси и това хората го разбраха. И затова неутралният фен пренасочи симпатиите си към Италия. Голяма степен е да не ги слагаме всички под един знаменател. Да. И срещу децата, за които говорихме, излизат бесни страшни пенсии. Киелини и Бонучи. Кво да им кажеш? Шапки долу, евала за всичко. Двамата замесени в гола за Италия, един я си вкара гола. А е дуспа Бонучи, гол. Киелини би ли дуспа? Сега замисли дали би Киелини. Един набор от много добри, но не чак с такъв ултразвезден статус, каквито през десетилетия наред Италия е имала. Едни топ звезди, нали? Ама топ. Най-големите световни звезди са били се е имало в Италия по 2-3 световни звезди. Нали, дали ще е Дел Пиеро, дали ще е преди това Виали, който сега е от щаба, дали ще са някакви такива Манчини, самия Манчини. Да. Винаги са имали някакви топ звезди, ама топ. Сега един така, нали, тези двамата бандити в отбрана и другите ни такива симпатяги, бе, нали, Киеза, го гледаш някакво симпатично момче, Чиро Имобиле, нали. С огромни проблеми в състава. Англия не може да бие Италия, чието някой от най-добрите футболисти, един е с патарица, Спинацола на награждаването. В хода на матча се контузват още от ключовите футболисти на Италия и отпадат, влизат. А че общо взето Италия движа с халфа на Беневенто. Да, аз признавам, че пак подсигурявайки се, тъй като така наследя, има колеги, които следят по-задълбочено серия А, нали, и почват да бият дуспите. И аз все пак си проверявам, нали, на 90% съм сигурен. Абе, то първият дет бие, то от Сасуоло, бе. От Сасуоло, аз Беневенто. Да. Така. Вторият, третият дет бие там, или май, то дет пропусне, кой викам, то от Торино, бе. Разбираш ли, те някакви такива от Сасуоло, Торино, нали, Спинацола, който се контузия от Рома, тук го гледахме с ЦСКА, нали, тогава игра във втори отбор на Рома, нали, който игра с ЦСКА. Ема не така. Еми ето, развил се. Еми развил се. Взял си е полукито от тук и се е развил. Развил се. Еми да. Нали, имало е смисъл. И така, смисъл, носиха симпатии. Дълги години Италия беше олицетворение на затворения футбол, на едни такива надменни арога. Сега
Англия взе това арогантното и надменното като чери, което по-прилягаше на италианците през годините. Така че за мен е безспорно заслужено. Англия направи това, което направи Франция, когато ние ги отстранихме и изпуснаха 94-та. Сега Италия изпусна последния голям форум, не се класира драни. Сега... Се ги мачин и дум направо шампиони. Сега, тъй като скоро трябва да раздадем две от тези кутии на елит. Да, които само... по-има. Има ядки, орехи, семки, фастъци, шамфастък, пържен фастък. Какво се сетиш, ядки, каквото си. И така, този шамфастък няма да го има, тъй като ще го вземе вече. Да. Тъй като спомена България, нали знаеш кой е на пътя на най-големия рекорд в историята, нали, на Бразилия рекорда, който може да бъде подобрен от Италия за поредни мачове без загуба застават. Българските лове в началото на септември. Ние тия мачове ги играхме, ние с Франция играхме, видяхме какво се получи. Да. Ще е също, ще кажем. Това е много, Италия, това, много това, полезен. Това е най-бетон, нали, мача, който. Това е много лекичко, те ще отмарят тогава. Да. Еми, това е. Това е. Добре. Много хубаво европейско, ще анализираме те първа, имаме достатъчно и предавания. Но все пак, 2-3 дни преди финала, Чеферин каза, че като цяло формулата с 10-11-12 страни не... Коментирахме, я несправедливо. Едните пътуваха като главави, другите си бяха вкъщи. Да. Много несправедливости от към локация и транспорта. Да, той каза, че има отбори, които там, Уелс, примерно, имаха два мача в Баку. Са Нерде, Уелс, Нерде, Баку. А пък Англия от 7 мача е, нали, уж да е равнопоставено всичките, така му щастихи, че от 7 мача 6 да са в, на Уембли и най-много дори му отскочи. Най-хубавото беше, че имаше фенове по трибуните, защото гледах през нощта Копа Америка, каквото я си говорим, Маракана празна там. Айде там, даже пуснаха за цвят малко фенове, ама друго си е пълни трибуни. С радостите, с страданията, това е футбола. Нямаме време да кажем наистина за Копа Америка нещо, ма пък и там, нали, футболист като Меси заслужаваше да прегърне една голяма купа. Когато видиш Меси да се радва като малко дете, най-сетне, да целува наистина една купа и да плаче, това са големите спортисти. Те са печелили всичко. Тото винаги бяха сравненията, как Роналдо е взел европейското. И Меси го взе. Ето сега вече... Добре. И Роналдо си стана пък гол майстор на европейско. Така е. Крайна сметка, Меси, Роналдо, Бонучи и Киелини. Донарума и подобни. Много хубаво младо поколение идва в футбола. Дано да се развият. Наистина деца пускат, дават им огромен шанс. Педри в Испания и така нататък. Дано тия момчета да са следващите големи имена. Добре, да теглиме жребий, защото пак някой ще напише, абе, то паса, верно ли яде по време на това? Да, бе, аз го правя от така рекламна цел. Продуктово. Сега, каква беше системата? Така. Миналия път задавахме въпрос, колко титли европейски общо имат полуфиналистите, отговор е 5, 3 на Испания, тогава една на Италия, една на Дания, сега вече са 6, разбира се, с новата на Италия, но тогава бяха 5. Тези, които са отговорили 5, мисля, че едната 300 наши зрители и фенове влизат в наградите, ще стеглиме две кутии на елит пълни с... Защо бе 3 чашки? Защото са трицифрено число. Първо вадиме от първото, тук трябва да е. Да, да видим, добре. Като то трябва да е тук малко. Не сме се, защото те са 300 и нещо. Тук малко. Еми, трябва да са малко по-малко, защото мога да излезе. Тук ще махна, ще остава от 1 до 3 само. Да не е тук да са до 3. Не. Тук гледам са пълни, ето нулата, защото може да е двуцифрено. Това е реалити организация. Ема това е като това, бе, последните години УЕФА като тегли жребите за нещо тук, казва, тук тоя стола не може, тоя стола не може. Така. Тук са 0, 1, 2 и 3. Да. Не, всяко иде 4, ще признаем. Няма да махнай. Оцелял си, 0. 0, значи така, добре. 0. Първият е така, тук тегли сега. Върви си 0-та тук за следващия. Ще ще. Оп, чакай, излетяха две, едно това е. Първото, което излетя е... А сега кажи 6 или 9. Не, има чертичка отдолу, значи е 6. Чертичка даже има да се познава. Да, 60 и... Връщаме и разбъркваме. Да видиме и трябва да погледна в телефона, го имам списъка. Едно. 61. Така, разбъркваме. Ето сега, само секунда, бързо, той в началото. Дигитализирано е всичко. 61 е Георги Георгиев. Георги Георгиев. Аз тегла другото. Латинец. Да, само записвам си го. 2. Значи 200. Добре. Това е по-долу. Георгиев. 5. 2.
250 и... И... Един от най-така... Е, па единица се изтегли. Единица. Едно ли беше последното? Да. Единица. Така. 251 номер. Па, чекай, че тук малко затруднява това име. Хаим... Хаим Машиах. Ще го намерим. Хаим Машиах. Написано е на латиница. Ще го намериме, ще се свържем с него чрез Facebook на лично съобщение, за да получи две от кутиите на Елит. Ето, нека да ги видим. Елитната кутия, спорт, заради с енергия. За мачове се отепали. О, те се е пълно. С това може да се изкара цяло първенство. Ами това е! Благодари ви, така че бяхме и в тази инициатива. Този формат. В този формат. И да си пожелаем живи и здрави до година на световното в Катар. Отново да преживеем тези прекрасни футболни емоции. Футбола си е футбол. Това така е. Убедихме се за пореден път, ако някой има съмнение. Чао от нас, до нови срещи.